хора, как можете да имате такива костюлки на Grow a Garden? Нека ви изглеждат сини, ама лаво. Ето виж. Добре, чакайте. Добре, трябва да ходите на Турция да купите тия цветните маслини. Да, чакайте. Аз не ходах в Турция по принцип. Майка ми, защото искаше да ходи на почивка, леда майка, чакате. Да. Добре. А кога имате костилки, аз само една изядех, защото ми е кисело. Това е лилаво, розово, мислим това е жълто, черно. Има също бяло, ама тия са белите. Така са ти изглеждат. Това е ванилия. Това е мун манго. Каква чернцит има? Няма, тогава аз казах това е блубери. Мун мелен. И това е. Да, хора. И тогава, първо, ядете маслини, кога стигнахте до костилката, слагате някъде. И тогава, кога изядехте толкова много, колкото искате, аз изядох 10 или чакай 2, 4, 6, 8, 10, да, 10. И тогава ходите навън, а кога е слънчево, може да дате го изпекло и тогава трябва един път да го мокрете. А кога го печете и искате навън за въздух, първо вземете една кърпа или нещо и го мокрете да станат хубави костюлки, да имат сила или нещо е така. И тогава пак го слагате да го печете и готово. Имате вече сит. Няма значение кога изглежда е така. Или просто тотално чисто, както това. Само розово. Чао, хора! Обичам ви, чао! Ама само да знаете, да трябвате да носите шал, защото не дават хора, деца или за големи хора. Хора, да. Трябва да ползвате шал или няма да ви пуснат. Хора. Чао!